Здравейте, играчи! Ето го втори епизод! Вече съм убавец. Постригах се, както знаете, вчера бех много зле. Ама то си е факт днеска. Аз днеска ви снимам двата епизода. Вие какво си мислите? Чакай, дадох кучилата. Ей, на човек заприличах, ватко, преди малко бех маймун и половина. Е, и сега съм малко по-малко. Пускаме другия режим на фифата. Айде, с един монитор игра. Нямам пари за два. Бедна е мафията. Мафията е изключително бедна, драги зрители. Вече сме пред фалит, така че няма какво да направим. Друго играем с Манчестър Юнайтед да направим пари. За да си купим втори монитор. Манчестър Юнайтед Young Boys. Мач от Шампионска лига, приятели. Където конкуренцията с Ювентус е голяма за първото място, но и второто ни устройва. Все пак най-важното за нас е да излезем от групите. Излизаме с малко по-различен състав, експериментален. Серхи Ромеро ще бъде на вратата. Сега ще видите и останалите 11. Аз Линък също съм го включил в състава. Перейра също е там. Ето, Ювентус е на първо място с 12 точки. Ние сме на второ с 6. При нас нещата не изглеждат толкова прости, но все пак театъра на мечтите е пълен, пълен очакваш победа, задължителна победа днес срещу отбора на Young Boys. А защо излизаме с част от резервите? Защото, приятели, мисля, че имаме потенциал да победим швейцарския грант. Този играч ни тормозеше много с русата коса. Знаете, през първия матч, ако вече не сте забравили, интересна истината, отдавна бях пуснал първия мач срещу Young Boys. Ето ги нашите. Антонио Марсиал е в игра. Представи се добре той с Маркъс Рашфорд, които се включиха като резерви тогава. Ето го нашия състав. Серхи Ромеро, Ашли Янг, Варан Манолас, Валенсия, Погба, Фред ще играе в този мач. Марсиал, Перейра, Салах и Рашфорд. Малко по-различно, не сме играли с тези 11 от началото на сезона, но защо не? Ние имаме потенциал. А пък ако нещо се наложи на пейката, винаги има кой да се пусне. Тежката артилерия е там. Снимка преди матча за спомен. Ето ги състава на Young Boys. Не мога да ви кажа, че има нещо, кой знае колко застрашително в този състав, но все пак е отбор от Швейцария. Бабу беше играча, който страшно много ни тормозеше, макар и десен бек се включваше във всяка атака. Сюлеймани също беше изключително заплаха през първия матч. Да видим сега начало на матча. И добро центриране, което не знам защо дадохме възможност на нашите съперници. Разминахме се. Страхотно подаване към Маркъс Рашфорд. Той влиза на скорост, добър финт там. Салах, удар на Салах и гол. 10-та минута. Изключителна триходова комбинация на нашите. Изключително изпълнение. Много беше добър там, паса там към Маркъс Рашфорд. Добре смени посоката. Това мисля, че беше Перейра и Салах, без да се колебае, отбеляза този внушителен гол. Внушителен гол наистина. Вижте. Фалцирана топка, намери ъгъла и 1-0 за Манчестър Юнайтед. Спряхме този устрем на Young Boys. Мохамед Салах. Изключително подаване към Марсиал. Няма да може той да стреля, но много добре се обръща. Спрян беше. Все още опасността не е преминала за Young Boys. Мохамед Салах с нов удар. Пол Погба. Удар на Пол Погба, какво спасяване там на вратара на Young Boys. И това беше страшно, това беше определено изключителна възможност за гостите, гредата ни спаси. Нека видим още веднъж тази ситуация. Не, ние пускат на повторение, но корнер за гостите. Определено няма как да ни пуснат точно така. Това е матч от Шампионска лига, няма слаби отбори. Отбора на Young Boys отново в атака.
тук възможност си отново гредата ни спасява. За втори път, пореден, в рамките на само 5 минути, вижте този удар. Каква фалцирана топка там? Марсиал. Добър финт на Марсиал. Рашфорд умело обръща посоката. Към Фред, Фред с удар. И гредата този път и спасява и отбора на Young Boys. Атака на швейцарците, тук ще има нарушение, може би и жълт картон за Пол Погба, да видим. Точно така, официално предупреждение за нашият играч с номер 6. Много добра възможност за отбора на Young Boys. Много добра възможност и от трета града, приятели. Това е денят на градите. Постоянно целим гради. 3-1 са градите за отбора на Young Boys, но пък резултата е 1-0 за нас, така че нека си целят, ако искат и до утре градата. Важното е ние да вкарваме гол. А това сега ще бъде възможност за нас да го направим. Не. Атака на Young Boys, поредна. Браво на Варан. Край на първото полувреме, 1-0. Изключително първо полувреме, приятели. 3 гради за отбора на Young Boys, 1 за нас, 1-0 резултата за нас. Нека видим и статистиката, но трябва със сигурност да затворим по някакъв начин матча, защото играем изключително отворено. Виждате, 7 удара за отбора на Young Boys. Ние имаме 6 на Old Trafford. Това е недопустимо, приятели, но и сме излезнали с много така експериментален състав. Правим някои промени, съжалявам. Ето, това са промените. Мохамед Салах ще играе от ляво, Марсиал от дясно. Като цяло сменяме цялата тактическа постройка. И извадихме от игра Перейра, за да пуснем Фелайни. Трябва да затвърдим този център. Там губим много. Нека пуснем и Александро на мястото на Ашли Янг. Други промени възможни ли са? Мисля, че за сега не е нужно. Но това е, приятели. Беше зрелищно наистина цялото първо полувреме, но нямаме избор. Ние се борим за да продължим напред. А ако загубим тук някакви точки, е възможно това да не се случи. Грешка. Атака на Young Boys. От играча с номер 17 с подаване. 1-0 за... Тоест 1-1. 1-0, ако беше, щеше да е още по-лошо, но резултатът е изравнен. Резултатът там е изравнен. Изключителна радост за играчите на Young Boys. Печеше се гола през цялото първо полувреме, приятели. Няма как. Костас Манолас там се позабави. И резултатът е изравнен, но няма да се предадем. Сега сме с по-добър състав, отколкото през първото полувреме. И... Ще гоним успеха. Ще гоним пълни успех. Каква грешка там? Каква грешка там на вратаря на Young Boys? 2-1. Веднага го връщаме. Мохамед Салах. Втори гол. Точно така. Тихо. Спокойно. Тихо и спокойно. Там не се разбраха защитник и вратар. Може би играча с номер 7 трябваше да остави на вратаря да хване топката. Но какво ни интересува нас, по дяволите, когато... Ние бележим и Мохамед Салах вкарва гол. Много добре им го каза. Точно така. Мълчете и бъдете спокойни. 2-1 за Манчестър Юнайтед. Нанесохме удар само 2 минути след като получихме гол. Но ние атакуваме много добре. Маркъс Рашфорд! Защо му беше да бие така? Защо му беше да бие в обсега на вратаря? Маруан Фелайни много добре намира там. Марсиал с финт и точно пред крака на Маркъс Рашфорд беше му избита топката. Ъгъл удар. Хайде да видим след този корнер възможно ли е да стане 3-1. Близко беше Варан. Допуснахме гол през втората част, но мисля, че отбора играе много по-добре в нападение, а това подаване е брилянтно. Това подаване може би вече ще приключи отбора на Young Boys. 3-1. Подаването беше изключително феноменално. Антони Марсиал бележи и отново радване пред камерите, пред швейцарската телевизия. Нека ги е яд. 3-1. Там този играч с дългата коса този път изпусна. Изпусна Антони Марсиал. През първия матч, през който гостувахме, ни беше изключително трудно.
може би вече не помните, но този играч ме впечатли определено. Има бъдеще това момче и в реалния футбол, не само в FIFA. Атака на гостите! Няма как да стане просто така. Затвърдихме си отбраната и тук имаше някаква грешка, но поправихме я. Контратака на нашите. Изведен ли е там, Рашфорд ставаше страшно. Много бързи подавания. Изключително. Изключително точни, изключително навременни. Фред. Фелайни, какво обръщане на Фелайни 4 на 1? Този играч е просто феноменален. Много подценяван, особено във FIFA-та, но той беше изключително брилянтен, изключително полезен на Манчестър Юнайтед. Макар да не беше толкова бърз, колкото показа тук, но той винаги беше полезен. Той винаги беше диаманта, талисмана на отбора. Аз лично го уважавам. Имало е периоди, в които съм казвал, че е дърво, но не е така, приятели. Маруан Фелайни е един изключителен играч. Ето и тук. Вдигнани на крака. Много важна беше неговото включване в матча. 4 на 1 за Манчестър Юнайтед. Пречупени са гостите. През цялото първо полувреме бяха по-добри отбор, със сигурност мога да го кажа. Но през второто никакви шансове. Матчът за тях приключи, а за нас забавлението започва и е възможно да стане и още по-сериозно. Там обаче онзи играч с дългата коса помогна. Как ли ще протече с страхотен пас към Рашфорд? Той е добре да намери Марсиал ми и Марсиал да направи 5 на 1. Изключителен разгром за Young Boys. По нищо не си личеше, че нашият отбор ще захапе така отбора на Young Boys. Определено ги приключихме. Но нека покажем и ние един магически футбол. Какъвто можем. Изключителна скорост от нашите изключителни подавания. Това второ полувреме беше невероятно. Най-доброто второ полувреме на нашия отбор, откакто съм менеджер на Манчестър Юнайтед в FIFA 2019. Все пак това е матч от Шампионска лига, няма значение, че не е срещу някой галактически отбор. Това си е матч, който можеше да протече далеч по-тежко, но ние показахме дух, показахме класа. А можем да покажем и още с такива подавания. Не, обаче Маркъс Рашфорд тук не успя. И край на матча, приятели, край на матча. Победа с 5 на 1, изключително важна за нас в битката за продължаване от Шампионска лига. Вероятно и почти сигурно вече можем да си отдъхнем, тъй като трябва да сме вече на 8 на финали, приятели. Мохамед Салах, 5 положения, 2 гола. Него следят камерите, вероятно той е играч на матча. Да видим, но според мен включването на Маруан Фелайни беше най-ключовото. Не бива да подценяваме и никой от другите футболисти, които се включиха през второто полувреме. Маруан Фелайни е с оценка 8,7, но все пак той се включи на почивката. Ето го класирането в групата в Шампионска лига. Приятели, няма кой да ни бутне вече. С 9 точки сме, не можем обаче, за съжаление, да бъдем и на първо място. Там първи си е Ювентус. Знаете, победиха ни в двата матча. С 5 на 1 обаче, с тази победа, затвърждихме и показахме така изключителна класа. Виждате и Валенсия също е победил с 5 на 0 Young Boys, но отбора на Young Boys беше кораф отбор, не беше толкова лесен. Ето какво се случва в другите групи. Рома и Реал Мадрид. Рома изключително изненадващо продължава напред. Реал Мадрид се бори за своето оставане и продължаване като цяло. Тук Манчестър Сити, Хофенхайм и Олимпик Лион са така борещите се дори за първото място. Всичките имат шанс. Тази група Байер Мюнхен е абсолютен категоричен продължаващ отбор, а следващите не са ясни. Всичко е възможно тук, но между Бенфика и Аякс е битката.
Ами, приятели, в крайна сметка, така както се очертава с второто място, ще се молим за Рома. Ще се молим за Рома или тук нещо Хофенхайм, Олимпик, Лион. Със сигурност се страхуваме от Байерн Мюнхен и Реал Мадрид, имаме респект към тях, въпреки слабата форма. Но ще видим, приятели, ще видим, приятели. Ами това от мен, мисля, че се получи отличен епизод. В първенството сме първи с 4 точки пред Ливърпул, но и там битката е жестока. Имаме матч срещу Саутхемптън, следващия матч ще играем със сигурност с малко повече от резервите. А вие не забравяйте да се абонирате, да дадете палец нагоре и аз съм тука, продължавам напред. Чао, до нови срещи!